Качеството обаче е ключова дума. Дайте, като заговорихме за качеството, да видим един репортаж. В следващите минути ще разберем какви са резултатите от проучването на нашия репортер Екатерина Анева и оператора Любомир Базаков за това какво е всъщност качеството на хляба и какво има в белия хляб. Надявам се, че ще можем да видим този репортаж плод на дейността на Екатерина Анева и оператора Любомир Барзаков. Мисля, че любопитни неща. За диетичните хлябове говорихме много. Стана ясно, че у нас не се произвеждат толкова диетични брашна, колкото видове тъмен хляб има на пазара. Констатация, която сама по себе си е достатъчна всеки да направи своите изводи. Какво обаче се случва в кухнята на хлебозаводите и пекарните за бял хляб? И има ли изобщо такова понятие като традиционен хляб? Вижте сами. Абсолютно всеки хлебозавод използва подобрител. Не е възможно по точна линия да не се използва подобрител. Така на пазара излиза хляб с различни химически примеси. Вижте само набора от подобрители, с които разполагат заводите. Отговорът на хлебарите за пореден път е фокусиран не върху самите тях, а върху качеството на зърното. В последните години хората не слагат качествени торове, за да имат по-хубава пшеница, не взимат хубави сортове. И затова качеството на самото брашно е по-лошо от преди 10 години, примерно. И това налага да се слагат въпросните подобрители, които имат различни имена. Да, може да е пълно с химия, но говорим за другите. Това е хляб. Ако са в по-големи количества, надхвърлящи допустимото за деня, могат да натоварят черния дроб, могат да натоварят бъбреците, отделителната система, така че могат да се очакват и сериозни токсични ефекти. Като оставим на страна самата хигиена в цеховете, за която сами може да дадете определение, се оказва, че с химикалите влагани в тестото съвсем не се изчерпва наборът от неестествени съставки, които ежедневно ядем под формата на хляб. Като остане много хлеб, бея машините други, нали? Много месец ще по 150 кила брашно и се тиснеше. Стария хляб. Стария хляб. Много се раздроби, се тисва и го слагаха. Това всички го знаят, че е така. Даже едно време и картофи се слагаш. Слагат картофи в хляба? Да. Тесто. Как става? Ами е както межиме тестото, специални сандъчета, карха картофи, пюре и се месиш. А хубав ли е този хляб, който така се прави? Не. Не е качествен? Да, разбира се, то все си остане коричка тук там някъде. Това, разбира се, е недопустимо. Да се влагат такива необявени в рецептата продукти. Трайността на хляба, направен по стандартна технология, е не повече от 40 часа. По тази причина много производители слагат и консерванти. Така ставаме свидетели на хляб с годност една седмица. При условие, че в един хляб не слагаш консерванти, той на четвъртия ден при всички положения тръгва. Нашата проверка установи, че много рядко фирмите изписват на етикета наличието на подобни подобрители и консерванти, известни още като ета. Да не говорим за стар хляб и картофи. Според закона за храните е достатъчно да се изпише само съставката, но не и нейното процентно съдържание. Единствено, ако самоконтролът проработи, хлебарят ще изпише точно какво е сложил в тестото. Вие сертификат носите ли за този хляб, който не е с етикет? Да, разбира се. Тоест, ако поискаме сега от вас сертификат за този неопакования хляб, вие може да ни покажете? С момчето тръгнахте да говорите, с мен не искам да говорите. Ама как? Как доказвате, че хляба е безопасен? Може ли си затвора вратата? И ако при пакетираните хлябове остава да разчитаме на коректността на производителите за това, че правилно и точно са изписали вложените в хляба съставки, как може да се ориентираме при така наречения насипен хляб, който се продава навсякъде по пазарите? Както сами видяхте, търговците отказват да покажат сертификат за произход. Но дори и такъв документ да има, няма гаранция, че написаното в него отговаря на истината. Защото от години се говори за производството на тъмно. Фурни, за които сме говорили, че започват работа вечер късно и затварят сутрин рано и изчезват, все едно, че никога там не се е произвеждал хляб. С промените в закона, българските държавни стандарти станаха само препоръчителни, а не задължителни. На фона на това, което нашата проверка установи, може би новата агенция за храните трябва да въведе отново единните стандарти, за да не се налага да ядем хляб с картофи и безбройни ета. Това беше репортажа на Катя Анева. Сега блиц коментар от гостите ми в студиото. Госпожо Кокушева, вие. Няколко пункта ще отбележа. Първо, въпрос на всеки производител е какво слага. Важното е да информира потребителя и коректно да изпише на етикета видовете подобрители, които слага в, съответно в един хляб.
Това е първото. По повод пакетирането, по наредба, по законодателна норма, в България не би трябвало да се разнася непакетиран хляб. Това е един гратисен мним период, който, видите ли, всички власти в България някак мнимо допускат с идеята да поддържат ниската цена на хляба. Защото пакетирането на един продукт води до едни производствени разходи, които водят до оскъпяване. И още нещо. В България няма, и не само в България, по принцип в света, няма дефиниция, що е това качество. Качеството е нещо, което всеки сам за себе си определя и е свързано с вкусовите потребности нещата на всеки един човек. Да. Обаче, в същото време, да, Европа и света познава стандарти. И няма нищо лошо тези стандарти да бъдат припознати, въведени и обсъдени в България. Добре, за целта обаче нееднократно сме казвали, че стандартите трябва да започнат от нивата. Няма как крайния продукт само да бъде стандартизиран. Госпожо Боянова, защо, както казва госпожа Кокушева, не припознаем европейските стандарти и да престанем да си измисляме стандарти за качествен хляб? Да, аз искам все пак да завърша с това, което започнах, и да успокоя потребителите. Зърнена криза няма. Мисля, че всички се убедиха от информацията, която чуха. И на второ място, да, нека да се фокусираме върху качеството на крайния продукт хляба. Знаете, Агенция по безопасност на храните дава своя старт съвсем скоро. Така че ние бихме седнали на масата и бихме приели да се определят стандарти за качество на хляба, така щото българският потребител да не получава за сметка на цената ниско качество крайен продукт. Господин Богодинов, към вас имаше като гилдия упреци некачествена пшеница? Съм съгласен. Голям процент от пшеницата всяка година е качествена. Тази година наистина беше малко по-мала процент, но това не беше поради това, че не се влагат торови. Напротив, производството се индустриализира и се работи много професионално, а по-скоро беше заради метеорологичните условия. И имаше процент, може би около 25-30% от пшеницата беше с много добри хлебопекарни качества, но пак казах в началото, я ще даде съответна цена, за да може да влезе в нашите производствени предприятия, да не отиде за износ. Аз обаче още два пункта така искам да се спра окончателно. Сива икономика. Значи сивата икономика пак ме облика. Да. В зърнопроизводството почти нямаше. От тази година ще има малко сива икономика. И тя е пак поради липсата на един от данъчните закони. Маса, особено по-малки и средни производители, които са регистрирани като земеделски производители, по закон 60% му е разходната част и 40% приходна. Такъв бизнес няма. Или на 100 години става веднъж. Тези хора сега отиват в сивата икономика. Ясно. Така че, това апелът е и към обществото да разберат, че наистина се секторът не е лек, работи се сериозно, но да не се гледа така лесно